това видео ще се запознаем с това как можем да изтеглим TeamViewer за отдалечен достъп при GFX 750 с Precision IQ. Отиваме в App Central. Избираме TeamViewer Quick Support. Натискаме Инсталиране. Започва да се изтегля. Не бива да забравяме, че трябва да имаме достъпна Wi-Fi мрежа или интернет достъп до навигацията, за да можем да го изтеглим. Натискаме Инсталиране. Натискаме отново Инсталиране. Вече е инсталирано. Натискаме бутон Отворен. Готово. Настройки. Разрешаване на избор върху други приложения. Чавката трябва да е активна. След като се получи ID-то, което излиза на екрана, трябва да се изпрати към сервизен техник за отдалечен достъп до навигацията. След като той го въведе, излиза надпис, с който вие позволявате отдалечения достъп до вашия дисплей.